И така, твой ден продължава, уважаеми зрители. Към новините от политическата сцена нараства напрежението около разцеплението в редиците на Движението за права и свободи. Нищо ново не ви казвам в общи линии до момента. След като във вторник Централното оперативно бюро на партията изключи Делян Пеевски и част от приближените му от партийните редици, общо 7 членове на парламентарната група и 10 председатели на областни структури, реакцията не закъсня. Вчера Делян Пеевски определи решението като нелегитимно. Късно снощи от пресцентъра на ДПС публикуваха в социалните мрежи част от обращението на почетния председател Ахмед Доган към неговите съпартийци, в което говори именно за изключването на Делян Пеевски и част от тези, които го подкрепят. Да го чуем. Изключените вече. Освободени и изключени. Не са чели член 6. Временно изключване има. Евентуално да се даде възможност на съответ да се коригира. Но има и по-строга част, която вече е безкомпромисна. Ние се придържаме към по-строгата част, защото вече твърде много се прекаливат от момчето. Там за него няма връщане назад, но и за нас няма връщане назад. По устав, Пеевски и Ревански могат да бъдат изключени от общинските суд, могат да бъдат изключени от областните суд, могат да бъдат изключени от ЦОП, особено по предложение на почетния председател, особено по време кризи. Да, твърде много прекали момчето. Това е точен цитат от това, което казахме Доган. Връщане назад няма. И по отношение на позицията, че е нелегитимно взетото решение за изключване на Делян Пеевски и други членове на формацията, Доган отговаря, че не са чели член 6. Сега, няма да влизаме в момента в следващия разговор и анализ в юридическата рамка. Малко по-късно ще го направим отново. Вчера разнищвахме ситуацията в юридическия смисъл. Къде обаче е цялата комуникация тук и ще се разреши ли този сблъсък и своеобразна война между Доган и Пеевски след резултатите на изборите? Колко ключова е комуникацията между двете крила в Движението за права и свободи и избирателите по места, защото вече се правят прогнози кой лидер би взел по-голям електорат и доверие от хората на следващите избори. Един въпрос, според мен, с неизвестен към момента отговор, но затова пък поканихме PR-експертите, експертите по комуникация, с които да разсъждаваме в посока колко ключова е наистина комуникацията от тук нататък и в предизборната кампания. Не само за Движението за права и свободи, изобщо на политическите формации. Максим Бехар, доцент Александър Христов, отново са тук при мен. Здравейте, господа. Добро утро. И както ви посрещнах в студиото и ви казах, дано днес да е някакси по-спокоен и очакван ден, а не толкова неочакван, колкото беше миналия понеделник, когато гледахме с вас какво се случи в президентството с госпожа Козарева и господин Кожарева. Извинявайте, господин Радев. Няма да се връчва мандат, имаме служебен кабинет, задават се избори. Къде ще бъде позиционирана комуникацията между политиците и избирателите и дали този път ще я видим на някъде по-високо ниво? В България е толкова интересно през последните месеци, че никога не знаем всъщност в кое предаване и в кое студио и по кое време. Да не казвам голяма дума сега, да. Ще стане нещо, което да ни изненада. За голямо съжаление, комуникацията през последните години съвсем се загуби, тъй като всички ние и медиите, и избирателите дори са фокусирани върху личности. Доган се кара с Пеевски, Пеевски с Доган. Ама сега в БСП Нинова дава, не дава, пълномощни. И там текат процеси, да. И всякакъв хаос навсякъде цари. И там са, като че ли, на преден план са личностите, а не това, което предлагат. И радостната новина е, че сега става интересно на тези избори. Имаме няколко разцепени партии, няколко партии, които дават заден ход или ще имат, определено ще имат по-малко гласове и по-малко избиратели. И в същото време имаме едно обединено БСП. И смятам, че ще бъде обединено с личности, които са малко, да кажем, вече така поизтъркани от живота и от политиката и от студията, но така или иначе са разпознаваеми личности. От друга страна имаме и не толкова добра новина и това е, че наистина няма конкретни послания. Защото ако никой питаме тук колегите, операторите, продуцентите и да ги питаме, това е разликата между икономическата платформа на Продължаваме промяната и на ГЕРБ и на, да кажем, Възраждане, никой не може да отговори. И аз не мога и вие не може да отговорите.
И това е наистина... Тук при Възраждане може би ще посочим някои основни различия. За тях знаем. Обаче те не са чак толкова икономически. Те са по-скоро политически и социални. И това има някаква доза истина, правите. И това е всъщност следствие от липсата на идеи и от липсата на комуникация, наистина. Няма комуникация, няма хора, които да обяснят какво искат да постигнат и как искат да докажат, че са го свършили. Доцент Христов, къде ще е комуникацията? И всъщност, например, за движението и за права и свободи, там ли ще бъде разковничето на следващите избори? Смятате ли, че комуникацията ще бъде ключова или не? Ключова имам предвид с избирателите, не нещо друго. А категорично те имат доста добри традиции в общуването с избирателите си. Казвам си, защото те много трудно могат да наскочат собствената си целева група. Не го и правят. Но всъщност, освен този сблъсък на личности, който ще видим в ДПС или разцепеното ДПС, две формации или както там ще се явят, има един много важен комуникационен сблъсък и това е начините, по които Доган и Пеевски общуват. Доган е изключително въздействащ, изключително силен в подбора на определени символни неща, които да енергизират неговия електорат. Докато Пеевски общува по повърхността. И понеже, доколкото имаме наблюдения, идеологията там е доста по-важна, дори по-важна от парите, може би някаква съществена чаша се групират около Доган и той с уменията си да общува, ама символно, не е така как трябва, символно, той показва някакви неща в течение на дори и сега, дори и вчера, дори и с това, което каза, и от разчитането на тези сигнали може да ни даде информация за разпределението на силите между тях. Ох, направи ми впечатление наистина сериозно. Твърде много прекали момчето. Това е обръщение задочно към Делян Пеевски. Умишлено ли е направено, за да се подцени като сила, като позиции, като изява? Няма нищо неумишлено в неговите действия, в действията на Доган. И освен неглижирането му като личност, това, той го прави по този начин, защото той показва как слизането на неговото ниво на общуване, защото така общува Пеевски. Момчето, мистер Кеш, такива са такива думи. Слизането на неговото ниво означава е начин той да бъде унищожен. Тоест неговия начин на общуване да бъде унищожен. И затова това е наистина някаква символна реакция, която е доста важна и доста добре може да бъде наблюдавана. Господин Бехар, дам ви възможността да добавите нещо по отношение на самия начин на изразяване в случая на господин Доган. Разбира се, ако имате желание да се фокусирате на това. Но ви задавам и другия въпрос, който си записал докато ви слушам, за ДПС и БСП като процеси. Случайно ли е, се запитах аз докато ви слушам, че тези процеси се случват сега точно в тези две партии? Това не са партии, които са се появили преди година. Това са партии с дългогодишна история. И виждаме сериозни процеси, които вероятно ще са необратими като резултат и ефект в, не знам дали негативен или позитивен план през годините, но... Тези процеси са назрявали с години. И в БСП. БСП очевидно тези процеси назряваха, защото една системна партия с огромни традиции, с относително твърд електорат, която губеше позиции в продължение на, мисля, че са седми избори тези, които ще имаме, значи 6 избора, до сега през последните 2 години и половина, беше съвсем нормално да търси някаква възможност за категорична промяна. Начина, по който обаче се държи бившата председателка или все още председателката, или не знам съда на къде е тръгнал и какво ще каже, е наистина изключително очудващ и изненадващ, тъй като тя наистина се слага над партията и навсякъде отгоре. По същия начин виждаме адекватно държане на Ахмед Доган, обаче той има далеч по-голямо основание да го прави това нещо, защото той е основател, символ, баща, ореол и всичко каквото е за тази партия. Лексиката на Доган показва всъщност неговото превъзходство и той иска да каже къде стои той, къде стои Пеевски. Дали момчето и късно е либе за китка и всички тези символи, които той използваше. Как ще се случат нещата в ДПС? Много трудно може да се предвиди. Лично аз смятам, че като че ли електората ще се обедини за Ахмед Доган.
Обаче трябва да изчакаме реакцията на Певски, тъй като Делян Певски и хората около него още, все още не са реагирали както трябва и все още не са реагирали с послания какво ще направят за следващите избори. Много е възможно нито една от двете формации, ако приемем, че има две формации, да бъде регистрирана за изборите и много е възможно те да търсят трета независима политическа сила или партия, или партийка, чрез която да бъдат регистрирани. Така че, наистина, става интересно. Жалкото е, ние тук в това студио много пъти сме си говорили, жалкото е, че всички сме се фокусирали върху тези дребни битки, бих казал някои от тях дори махленски, а не виждаме голямата картина. Голямата картина е България и начина по който България изглежда извън границата на бозата. Там, където са инвеститорите, там където са хората, които биха искали да дойдат в България да правят бизнес. Тук все още може да се прави огромен бизнес, все още туризма би могъл да се развива и много други отрасли. Обаче хората стоят някъде там по своите офиси на 62-я етаж, примерно в Чикаго или в Нью-Йорк, или където иде и си казват България. Какво значи България? Чакай, какви сте избори? Какво е това служебно правителство? Отварям голяма скоба да ви кажа, че всичко това всъщност, цялата тази несигурност, се поражда не от Конституцията, която промениха и направиха тази въпросна домова книга или каквото се казваше там. Конституцията, която не премахна служебните правителства. Абсолютно ненужна, никому ненужна институция, която поражда само несигурност, стресение вътре, тази, както в бизнеса, да, така и в държавата. Много отдавна правителството си действа в оставка до провеждането на изборите, обаче никой между другото не предприе такава стъпка за промяна и за закриване, образно казано, на служебния кабинет като институция. Никой не стига до там в мислите си и в визиите си, според мене. А това е в основата на всичко. Стигнат, когато няма да има как да намерят министри, за да попълнят състав на служебен кабинет. Този ден ще дойде много скоро, между другото. Да. Това е в контекста на онази история, която разказахте миналата седмица за пълната зала с хора, които са били министри, и някой се провиква господин министър и всички се обръщат. Доцент Христов, чуда се нещо друго. Аз вчера четох как сред един от клишираните и най-често задавани въпроси е кога ще излезем от политическата криза. Дайте да се възползвам и аз да го задам и днес този въпрос, но в малко по-голяма конкретика. 27 октомври имаме избори. Вече са влезли в кампания, по мое мнение, макар и неформална, партиите. Малко тясно политическия въпрос. Позиция на ППДБ е, цитирам, антипеевски коалиция е единствената възможност. Борисов обаче към края на август каза, тук, който ни хареса политиките и е готов, ще споделя с него отговорността, независимо дали е Костадинов, Доган, Пеевски и така нататък. Възраждане вчера, Цончо Ганев, ако не се лъжа, изрази позиция премиера Иванова в Здравей България, как те с ГЕРБ няма да управляват, защото и такава интрига тръгна след приемането на този закон в парламента. Къде виждате вие управията в тази политическа криза? И ще ни изведат ли тези избори от тази криза? Говоря за това да имаме стабилно мнозинство. Няма нито един сигнал, който да показва, че от тази управия ще дойде скоро. Няма нито едно нещо, което да се случва в публичното или в политическото пространство, което да дава знак, че след 27 октомври ще имаме нещо доста по-стабилно, отколкото сега имаме. Разбира се, до 27 октомври има време и моята надежда и съвет към всички политически сили е да седнат и да направят точно за това, за което говорим сега и което говорихме в няколко от предишните ни срещи тук, да извадят послания, не негативни, не срещу, а послания, които да енергизират някаква по-съществена част от избирателите. Смятам, че чисто комуникационно спасението в момента е в системните партии. Прекалено често започнаха да се появяват месии в последните години и смятам, че това е един от факторите за задълбочаване на тази политическа криза. За съжаление, в част от системните партии текат ерозионни процеси, и то е доста сериозни. Между другото, ако мога да върна една стъпка назад по отношение на БСП и ДПС, приличат си процесите там, но също са доста различни. Генезис им е доста различен. В единия случай ДПС става въпрос за наследство, в другия случай става за едни поредица от неадекватни и
абсолютно разрушителни действия на един човек, това е Корнелия Нинова. Така че, ако не бяха нейните действия, нямаше да се стигне до там. В ДПС така или иначе в някакъв момент въпроса за наследствеността ще дойде. Но ако се върнем на темата за това, което предстои, ако всички тези политически сили изкарат ясни послания, които да бъдат свързани с това, което така или иначе застъпват, вместо да си говорят помежду си и вместо да, т.е. да си говорят зле помежду си и вместо да се атакуват кой какъв бил, мисля, че това ще са първите стъпки за излизане от това блато. Веднага ще ви отговоря на въпроса. Да. Няма да излезем от политическата криза. Вероятно никога. Никога? Да, абсолютно. Е, тук вече ме изненадате. Аз все още да имам някакъв оптимизъм в себе си. Също имам огромен оптимизъм. Обаче това не е криза. Това е политическата действителност, която ще продължава години. Между другото, тази действителност може да се види в много европейски държави. В момента виждате, че Франция вече 2 месеца и повече малко няма правителство и Макрон отказа да го прави. Белгия няма правителство. И това няма да е... Няма да го наричаме вече криза, ще го наричаме това, което си се случва в този момент, веднага след изборите. И всяка една политическа сила, системна или не, новоизгряваща или вече утвърдена, според мен трябва да направи много ясна заявка преди изборите, какво иска да направи след тях. Ако искат ГЕРБ и Продължаваме промяната, по някакъв начин да вървят заедно и да направят едно правителство и да имат обща, отново подчертавам много силно, икономическа политика, така че България да се живее по-добре, инфлацията да бъде по-ниска, процесите да бъдат контролирани, нека да бъдат така добри да си го кажат още преди изборите. А не да казват, чакай сега ще гласуваме, пък след това ще видим какво ще прави. Според мен тези трябва да има прозрачност, трябва да има предвидимост и когато един избирател отиде да гласува за която и да е политическа сила, партия, движение, да знае какво ще се случи след това. Това е голямата въпросителна в българската политическа действителност, че всеки се опитва да играе някакви игри след изборите. Но знаете ли колко пъти пък медиите са обвинявани за това, че задават въпроси за предвидимостта на политиците по време на предизборна кампания, активно между другото, аз лично го задавам този въпрос много. И отговор е, ма къде сте сега тръгнали да питате за коалиции, за възможни партньорства, при положение, че не сме видели резултатите от изборите? Не е ли нормално избирателят да бъде наясно, когато гласува за една политическа формация, кои са потенциалните партньори на тази формация? Какво ще получи? Медии не могат да бъдат обвинявани, че задават въпроси, защото работата на медиите задават въпроси. Даже усмиват този въпрос като по-скоро несериозен, с аргумента, че те резултатите още ги няма. Ние не знаем какъв пазар можем да направим. Трябва да знаем. Предварително. Абсолютно. И тук пак да направя референция. Ако спасението от политическата криза е в системните партии, както изразих тази теза преди малко, то спасението или по-скоро управенето на информационната среда е в традиционните медии. И това съм абсолютно убеден и го виждаме как традиционните медии остават остров на ценното и истинно съдържание и на смислените въпроси с хилядите там недоволства по отношение на един, на друг и така, докато виждаме как в съдържанието, генерирано от потребителите, особено в социалните мрежи, става все по-отравящо информационната среда. Благодаря ви, господа, за този анализ. Удържахме. Спокойно е все още към този час. И ние благодарим. Ще радваме наистина нещата, които си говорим тук при вас. Едно супер смислено предаване и авторитетно студио. Благодарим. Да се случват. И да ви чуват, защото понякога си мисля, че си говорим и пълним време в ефира. Един път е ключово и важно, надявам се, за нашите зрители да получават информацията и анализите, от които се нуждаят, но пък е важно да бъдат и чувани експерти като вас по отношение на комуникацията, някакъв вид нормализиране на воденето на политика в страната ни. Благодаря ви още веднъж за това гостуване и ще ви чакаме отново естествено. Сменяме рязко темата. С една тема, която